Това видео е за нетрадиционните решения. Решенията, които са така наречени извън кутията. Бизнесът това доста цели, защото традиционните решения в един момент спират да работят и иновациите точно се раждат, когато човек мисли извън нормата и творчески. Това, което трябва да сте подготвени, е, че ще има критика, ще критикуват лично аз, продукта и това е хубаво в дългосрочен план. Егото няма да му хареса това нещо, но по някакъв начин се разберете, защото в тази обратна връзка ще има много ценно нещо. Затова трябва внимателно да я анализирате и да видите кои са полезните неща, които хората споделят и кои са нещата, които те споделят, защото те с ограничено виждане или не виждат ситуацията, или нямат достатъчно опит в дадената сфера. Вие познавате своя бизнес и това, което се стремите да разрешите. Целта ви е да анализирате тази обратна връзка и да видите коя информация ще бъде полезна за следващото по-добро решение. И това е смело. Ще се видим навътре. Скоро. Как светло.